дами и господа, аз се казвам Ерко и снимам 8-ми епизод на нашата поредица с Ахмед. И сега ще ви покажа един много готин фокус. Всъщност не е много труден за изпълнение. Така, пристъпваме към фокуса, а после към разкритието, както вече знаете. Така, ето нямам нищо в ръцете. Ще ни трябва една обикновена сламка, един конец. Всъщност може и без игла в нея, но аз отдавна правя този фокус и е много по-добре с игла вътре. И една ножица и тя ще ни трябва за накрая. Така, да почваме с фокуса, след това към разкритието. Нанизваме го тук вътре. Да, и вътре. И фащаме едния кат тук и дърпаме иглата. Така, вече иглата няма ни трябва. Ето, момент, че се объркам. Така, ще трябва да сгънем сламката долу-горе по средата. Не е задължително точно, ето. И сега влиза в употреба ножицата. Отрязваме сламката, ето. И сега какво да видиш? Конеца е цял целеничък. Ето, конеца. Сега как ли го правя? Това е една най-обикновена сламка, но всъщност се подготвям преди представлението. Малко трябва да изчакате само да нанижа иглата. Това става малко трудно, но този път успях. И иглата обикновено се слага долу-горе по средата на конеца. И нареждат сигнали. Но преди представлението трябва долу-горе по средата да се причупи сламката. Това е някъде тук. Ето. И натискаме. Ето. Но после може да помолите някой възрастен да го направи. Почвате да режете ето по този начин, така че гънката да остане по средата, долу-горе. Ето, това се получава. Една дупка по средата. И като се сгъне, то идва по средата. Така. И един съвет от мен. Винаги внимавайте с тая дупка да я държите към себе си и зад дупката пръстите си, защото прозира. Така, да вкараме иглата, но можете да гледате, защото това все пак е разкритието. Ето е иглата. Нещо се заплети. От тук може да си помагате, но не го препоръчвам. Първия път колко бързо става. Момент. Не знам, нещо не става, ще го изкараме на много, ще се опитам. Извинете, малко дълъг стана клипа. Всъщност аз го показвам за първи път на вас.
Моя приятел Ахмет не го е виждал още. Сега ще го видим. След като го направя и кача, разбира се. Да си помогна малко. Ето. Иглата се показа. И, както знаете, фащаме единия край с пръста и дърпаме иглата до другия край за другата страна. И иглата вече не трябва. Ето, показваме, че е един конеца. И се пригъва на две. И като се прави така, всъщност се фащат и двете накрая и се опъват. Понеже да дойдат накрая тук. Защото ако е горе, ще прилежим и него. Като го опънем и вие сами ще видите къде влиза ножицата. Тук е конеца, черен, ето го. И момент да сложа пръста, че по-хубаво съм да маличи. Ето. И ножицата минава върху конеца. И режем само сламката. И ето, конеца вече е цял. Това беше от мен, дано съм ви помогнал. Аз бях Херко. Довиждане.